Този поздрав е специално направен за Бейхан, за неговата кралица Асия и техните деца Амет, Назла, Нерман от Илиново. От Илиново за най-добрия в България, за Бейхан патрона. Вали, гърми на Бейхан патрона, всичко му върви, а велага гили за най-големия Бейхан патрона. Айде Бейхан, най-баро, Анди България, а вела бе Бейхан патрона. От Илиново, Левски фамилия си най-голяма, Анди България. Всяка майка Бейхан патрона не ражда, той е вълк единак и си има хубава фамилия, Анди България. Вали, гърми на Бейхан патрона, пак му върви, върви. България, кой е човека, а камади кемто Ахмет патрона.